Назови български чалга изпълнител. Натисни 2 пъти по екрана, за да затвърдиш отговора. Ако каза Галена, губиш още преди да сме започнали. Не казвай същото нещо като мен или си елиминиран от играта. Втори въпрос, задръж коментар бутона и избери едно от емоджитата. Ако избра това емоджи, си вън от играта. Трети въпрос, избери един от 4-те нинджа спинера. Аз избирам лилавия спинер, ако и ти избра лилавия, си елиминиран от играта. Ако искаш и ти такъв як спинер, влез в линка в биото ни, но побързай, остават последни бройки. Четвърти въпрос, обзалагам се, че не можеш да коментираш думата спинер с затворени очи. Последвай ни, ако успя. И последен въпрос, невъзможно ниво. Кой е първият човек, който ти излиза като натиснеш бутона за споделяне и после още? Казвам, че е майка ти. Напиши успя ли да минеш теста успешно, а за най-яките ключодържатели в България натисни линка в профила ни.